ученици, знаете, че по традиция, като всяка година, в нашето училище отбелязваме Деня на Земята. Денят на Земята е отбелязан за първи път през 1970 година в САЩ и Канада, когато милиони североамериканци излизат на протест, за да апелират политици и държавници да включат като своите приоритети опазването на околната среда. Денят е обявен за международен през 1990 година. България се включва в отбелязването на Международния ден на Земята през 1993 година. Поздравявам ви в този ден на Земята и ви приветствам от името на община Исперих, кмета на общината и цялата администрация с този ден, като ви пожелавам да бъдете дейни участници в опазване на природата на България, а най-вече на нашия град, където винаги с всички ученици съм призовавал да бъдат активни в опазване. Какво станеш? Те ще го видят в подружение. Събориш ли с малко гръз? Тя къде е пръсна? Тега. Всички са от 3-ти Б. Да.